Здравейте! Много ме. Благодаря. Ако можеш да кажеш кой си отново. Да. Да. Здравей. Колко много... Виж този въпрос. Няма да го откривам. Накажа. Да. Друго да кажем. Мерси. Много. Кой получих СМС? Кирил. Същия. Знаеш къде ме мири? Напоследък много досадно съм. Знаеш къде му затапих? Да. Това е. Чао. Чао. Не мога да го спра.